Платеното паркиране в централната част на Балчик ще струва по-скъпо от април до септември, реши местният общински съвет. За този период цената се покачва от 1 на 2 лева за час престой, като работното време на синята зона ще бъде от 9 часа сутринта до 20 часа вечерта. Предложението на администрацията за двойно скъпяване за 24-часово паркиране не бе прието и стоиността остава 10 лева. След предложения от граждани и общински съветници са одобрени редица промени на първоначалните идеи. Алея Ехо ще влиза само частично в обхвата на синята зона, а собствениците на имоти с постоянен адрес на улица Черно Мре ще могат да използват право за локално паркиране. Годишният абонамент за един автомобил за локално паркиране остава 30 лева, но за регистриран втори вече ще се плаща 60 лева. Паркингът на болницата също е включен в зоната, но на следващата сесия ще бъде обсъждано дали първите три часа да не бъдат безплатни, за да не се създават трудности на пациентите. Ще бъде разглеждана изходна идея, но за час престой, за паркингите Морска гара и Рибарски, като целта е да се стимулира паркирането там, а не по разчертаните улици.